Дами и господа, той е малък на ръст, но великан в света на музиката. Аплодисменти за носителя на 7 грами, уникалния Принц! Fell one by one from the sky. I know that Mars could not be so far behind, 'cause maybe this kind of beauty has got no reason to ever be shy. 'Cause honey, this kind of beauty is one that comes from inside. Could you be the most beautiful girl in the world? Beautiful, fantasy. You're the reason that God made a girl. Could you be the most beautiful girl in the world? Could you be plain to see? You're the reason that God made a girl. Уважаеми дами и господа, Принц Роджер Нелсън! Браво! Браво, принц! Браво! Браво, принц! Не принца, принц! Сета! Сега очакваме и пепеляшка! Колеги, ще ви помоля до полунощ да сме приключили, че да не се превърне принца в тиква. Сигурно се, Ненчо? Тая помпа за какво си взел, искам те питам само. Нали казах да го напомпам, бе? Значи не в... Само не мога да намеря... Къде е да... Не буквалния в преносния смисъл, каза да го напомпаме. Аплодисменти още веднъж за Ненчо Балабанов. Уважаеми дами и господа! Да, не, ти работи, аз ще анонсирам. Какво ще правите? От тази посока няма да стане. Уважаеми дами и господа, гласувайте за него на номер 17406. Ненчо, много фалцет, много нещо, братче. Голям зор ли беше? Голям зор беше, освен това той се редува с едни други неща. Ту съм в небесата, ту съм в пещерата. Не знам, дано се е получил. Зор на небето, зор долу. Еми така е, то няма лесна работа. Искам да покажеш от едното в другото. Could you be the most beautiful girl in the world? The beautiful, Виждате, уважаеми дами и господа, Ненчо Балабанов отново е на плейбек. Сега... Нека да чуем и журито, започваме от фънки. Ма дай на фалцет, започваме от фънки! Аз нямам фалцет по принцип, бих отговорил. И ние Аз по нямаме. рождение нямам.
Между другото, аз, защото съм познавач, биеше ми повече на Филип Бейли, като изпълни парчето, което е много год. Много ми хареса, между другото. Така че справи се блестящо и аз съм много доволен. С много пауър беше фалцета. Фънки, Браво. това се едно на мене някой да ми каже. Абе, Зуек, добре го изигра, малко като место, като Ал Пачино, като Робърт Де Ниро. Аплодисменти. Хилда! Аз мисля, че даже фалцета въобще не е толкова труден, колкото тая трудна музикантска песен. Тя е много музикантска, като жанр, въобще е много трудна. Удивявам се на лекотата, с която правиш тия неща. Всичките тези неща. Не ми е ясно как става, как е възможно това. Ти си някакъв дарен от Бога, изключително талантлив човек. Невероятно талантлив. Да не стане някаква беля. Не, той те Благодаря ти. Нети, може ли целият ти коментар да бъде на фалцет? Ти поне може. Разбира се, при мен това е много лесно. Затова го целият. Иначе, ако трябва, може би, трябва да го кажем и много ниско. Да. Да. Тая нашата актьорска професия наистина е шизофрения. Ти много точно го определи. Като пеене, това беше наистина блестящо, брилянтно. Единственото, което на мен ми беше малко повече, толкова много движения направи, че направо мислех, че по едно време ще хукнеш тук с танцорите и хореографията. Той, поне това, което аз видях в клипа, е малко по-бавен и плавен в движенията, но иначе всичко останало беше както обикновено, искам да подчертая, на страхотно ниво. Благодаря ти, Нети. А сега искаме да чуем и академик Халваджиян, също на фалцет, но на академичен фалцет. Сега гледайте какво стане. Няма да стане, не. Маги, пробвай, това е все пак най-сериозно предаване, бе. Абе, няма всички да ти ходиме на тебе Маги, по... моля ти се на фалцет, бе! Моля те, бе, Маги, бе! Ще припадне пак, ще припадне. Ето го почна. Моля ти се. Добре, дай на фалцет. Колко пъти? Ми цяла... чух, аз бях долу. Коментара. Аз като бях, сега съм горе вече, дай на фалцет. Няма да се занимаваш с мене повече тая вечер. Обещавам. Добре, аз искам да кажа, че Принц, за мен специално, е един от най-големите музиканти, най-големите изпълнители изобщо в света. Той има изключителен стил, неподражаем. Той беше принц, мисля, че после се прекръсти, стана нещото Ама или за малко то, беше, или Херсон символа. За нещо, малко защото, беше, да. той е нещо Символ и се върна неопределимо. пак. Аз ще кажа, че на мен изключително много ми хареса. Като излезе, още ми заприлича на него и движенията ти не ми бяха повече. Може би в една идея, тя е права в това, че може би бяха една идея малко по-бързи, отколкото трябва, защото той е по-бавен. Ма той режисьор е но виновен за това. Имитацията ти беше страхотна. Страхотна. Благодаря. Благодаря за Ненчо. Гласувайте на 17406. Аплодисменти още веднъж за него. Като Фейс Бойко може да го гледате в Господари на ефира, естествено. А на 19 май, зала 1 на НДК, е премиерата на първата българска поп-рок опера Рибари и неговата душа. Ненчо играе главната роля. На добър час, Ненчо. Аплодисмент за Ненчо. Сега ще взема, Ненчо, чакай, ще взема аз се направя да рекламирам едно мое събитие. Уважаеми дами и господа, ще водя една сватба в Сунгурларе. Знам кога ще почнем, а не знам кога ще свърши. Добре. От 20 до 27 май, в този период. Добре, а като жури на Ненчо колко ще дадеш? Ами, колебая се, Зуек, много съм напрегнат, аз съм 10 ще му дам, защото съм обещал на Бойко Борисов.